70-годишнината и това е един символичен подарък от футболния клуб Симитли, на който аз снимам мачовете и искам да кажа, че аз футболист никога не съм бил, но ме предупредиха като облекал ни в тая аз му викам униформа, му носи екип, като облека да внимавам, когато съм на чуж терен, къде заставам, мен да не ме бият. А искам специално, ето тук, има един човек, това са хората от Септември Симитли, които ми подариха този символ. Искам да ви кажа, че е много важно на 70 години човек да получи подарък, освен бастун и спортен екип. Ето! Номер 70. А съперниците ни от Чавдар Едрополе, чието изпълнителен директор е тука, да му правят светка, като дойдат да гостуват. Ако не падат доброволно, обличам фанелката и да му правят светка. Да знаеш, че южната врата на стадиона Септември Симитли е на ливаната на баща ми. А северната врата е на ливаната на баща му, на дедо му, на Поли. Да не повкарвайте го! На долната да не сте смяли! Оти, обличам се и да му правите сметка. Благодаря ви! Обичам ви, приятели!